В днешния влог ще видите, ще ви заведа на спортно събитие, ще посетиме танцово състезание, ще идеме на пазар и ще си купим нова кафемашина и всякакви такива интересни ежедневни рутинки, които имаме. Приятно гледане! Здравейте и добре дошли обратно в моят канал. Както ви казах и в предния влог, човек колкото добре да живее, рано или късно почивката свършва, трябва да се върне обратно към своята рутина, работа и едно мигване и вече е септември месец. С тези от вас, които не ме познават, казвам се Боряна и живея във Виена. От тук снимам своите влогове, снимам интересни места, събития, които посещавам. Интересувам се от здравословен начин на живот, здравословно хранене, спорт. За някои от вас може би знаят, други не. Аз съм професионален танцор или по-скоро вече бивш професионален танцор към този момент. Все още не знам дали ще се връщам професионално или просто ще го правя за хоби, но гледам вече да бъде част отново от моят живот. Искам да ви благодаря още веднъж за хубавите отзиви за нашата поредица, която пуснахме през август, за почивката ни в Хърватия. Много се радвам, че ви е харесало и че сте намерили нещо интересно и ще я посетите, да ми пращате снимки, да ни тагвате. Аз съм ви казала, ще се радвам много. Обаче ние вече сме в града и както може да се сетите, рутината и задачките ни връхлетяха мигновено. Щупи ни се кафемашината, купихме си нова. Аз отдавна искам да имаме Неспресо, тъй като е съвместима с много други капсули, като Starbucks и Нескафе имат също така, други италиански марки. Въобще много се радвам, че имаме такава кафемашина, защото преди това имахме Чибо и имахме само определени кафета, които можехме да купуваме и беше малко скучно вече след 4 години ползване. Затова сега съм много щастлива. Искам да ви покажа този прекрасен магазин на Неспресо, тъй като толкова много го харесвам и най-много ми хареса факта, че можеш да си пазаруваш сам. Майкъл, айде, пиле, 5:30 е, трябва да излезем навън на разходка. Майкъл е утрешен ден, колко е горещо навън. Хищ не му си излиза, обаче аз трябва да излеза след това, тъй че трябва да излезем. Айде, пъш, оставай! Ставай, Майкъл! О, браво! Не. Айде, ставай! Знаете ли, че колкото е по-малко едно животно, толкова е по-възможно да получи топлинен удар, тъй че трябва да ги пазите много, миличките. Не излизаме само да си изпишка и после като се прибереш излезем пак на хладно, ако има хладно. Хайде, Майкъл! Почти стана. Ще станем ли този път? Айде! Вижте, тук има една бемчица, която му се разрани. Сега я лекуваме, дано да не стане по-голяма, защото ще трябва да я махнат оперативно. Новата ми бутилка е впечатляваща. Много време чаках това намаление, за да си я взема. Много е красива. В следващите кадри ще ви покажа и първото събитие след почивката, което посетих, а то беше именно на Waterdrop и Adidas Runners. Много приятно събитие. Вече събитията са посещавани от над 200 човека, което изключително много ме радва. От малко комюнити станахме огромно комюнити вече и се надявам то да расте още повече и се вълнувам за новия сезон, да видим какво са ни приготвили от Waterdrop. Момичета и момчета, отиваме на танци, да видим Баба и Боряна. Къде е цялата схема? Има ли я, няма ли я? Стиските палци. Както съм ви казала и друг път, това не е реклама, това е моето спортно комюнити тук във Виена, с което изключително много се гордея. Това са моите първи приятели и първия спортен клуб, който посещавам тук и затова за мен е много важно да ги подкрепям всеки един момент, който мога. Не с приятелчета няма танци за днес, защото трябва да си запиша войсоверите за Хърватия. Това са три поредни влога.
ще изкараме за Хърватия и трябва да си запиша днес voice-over-ите. Затова за днес за мен няма танци. Разходка до морското градче Варсара, за да се срещнем с Джакомо Казанова, да посетим фермерски пазар, да хапнем малко сладолед, след обяд ще се разходим да видим какво има на пазара, да пием по още едно кафе и се надявам и този влог да ви бъде интересен. Приятно гледане! Искам да ви покажа как изглежда перфектния пазар за мен, когато се стараем да ядем здравословно. Едни от най-важните неща за мен. Не ги пазаруваме всеки ден, но гледам да са в нашия пазар да присъстват. Казах, това не са неща, които пазаруваме всеки ден, но гледам да присъстват в нашето меню, за да може да победим старостта, нали така? Мисля, важно е. Сега ще ви покажа едно по едно. И може да си харесате нещо, не знам, да си добавите и към вашата рутина. Ако нещо ви струва странно, не съм снимала отдавна влогове, тъй че може би съм забравила как става. Сега ще ви покажа. Сега да се залавяме с по-важните неща. Това е пазар, който напазарувахме заедно с Иван. Днес обаче по-отделно, нали? Схващате заедно, но по-отделно. Някой неща купи той, някой купи аз. За може уикенда да не излизаме, защото навънка е 37 градуса и е ад. Нещо, което от време на време ми харесва да има, обаче ме мързи да правя вече. Това са тези шотчета за имунната система с ананас, куркума, лимон, черен пипер. Много са хубави. Не прекаляваме много с тях, но гледаме да ги има от време на време. Ананасът е много хубав за пречистване на коремчетата, също така. Взех двечки да има, въпреки че се съмнявам Иван да иска да пие, но за всеки случай взех по едно за след закуска. Малко витамини, не са излишни. Друго нещо, което е много важно за мен и на което аз много държа, Иван също вече, това са яйцата. С тях не правим компромиси. Тези са от абсолютно свободни планински австрийски кокошки, които се разхождат наляво-надясно. Много са хубави, жълтъка им е много наситен. Самите яйца са страхотни, просто много ги харесвам. Една идея по-скъпи са от другите, но не ми пука, тъй като съм сигурна, че към момента няма да се разболеем от нещо. Гледаме яйцата да са с код 1 или 0. Може би по-често от свободни кокошки си взимаме с код 1, но вече със сигурност не си взимаме от код 3, което знаете, че това са кокошките, които живеят наблъскани в клетки. Понякога там умират кокошки, никой не ги вижда, започват да се разнасят болести и така всъщност спестявате примерно 10-15 цента или стотинки на яйце, обаче може пък да си докарате някоя неприятност. Тъй, че от яйца и месо не спестяваме. Мисля, не ядем толкова често, но не спестяваме, когато си взимаме. Така, продължаваме нататък. Това е една добавка, която съм решила да пробвам на Крут. Това е немски бранд и по-скоро формулата Oxymel. Това е формула с мед, оцет и билки, която я дават много успешна срещу PMS. Успешна тази конкретно формула срещу PMS. Да видим, аз съм решила да пробвам. Не знам как ще ми се отрази този мед на моята кръвна захар, обаче ще видим. Това е една капачка. Се разтваря в чаша вода и така. Продължаваме натам. Ако следите влога, ако следите влог канала ми, знаете, че много обичам тези микро растения и гледам да ги взимам винаги, когато има. Тези са тукашни локални от Австрия, от Била ги взех.
Това са репички, това е броколи, мисля, че, а това е тази трева. Да, толкова странна на вкус и противоречива. Взели сме си и чушки, крема за сирене, хумус. Този хумус е много хубав, на нейни, амтиш. Взела съм камбуча. Искам да пробвам тази камбуча. Тази е с джинджифил и лимон. Тук има още една. Ще я покажа. Тук има още една. Тази е оригинална, без никакъв вкус. Надявам се да са хубави. Не съм пила камбуча от години. Ще пробвам да видим. Иван ми е взел нар, защото моят проблем с желязото и хемоглобина става все по-зле. Трябва да си намеря хематолог тук в Австрия. И ще видим каква е следващата мисия. Авокадо, разбира се. Къде е без авокадо? Авокадо е новото нормално. В случай, че не сте разбрали, вие да си купувате авокадо. Longevity, сутрин за закуска, като ядете солена закуска с яйца и авокадо, ще живеете дълго. Не е шега. Някъде е шега, някъде не е шега. Това са едни броколки, които съм виждала само в интернет по рецепти и при разни доктори, които следвам. Днес ги видях в един магазин и реших да ги пробвам. Даже за моя радост, чакайте малко. За моя радост даже са от австрийски, което е още по-хубаво, не от другия край на света. Утре ще ги пробваме на закуска. Мини. Никога не съм пробвала. Интересно ми е. Иван няма да се зарадва според мен. Иван според мен няма да е щастлив, защото той не обича броколи. Под какъвто и да е вид. Така, натам продължаваме целина, защото искам да си направя снак с хумус, целина, краставичка и чушки. Да гриза, защото ям напоследък чипс. Ги си взех ново от DM, защото нашето свърши. Много е хубаво това на DM, препоръчвам го с две ръце. Не мисля, че е скъпо на фона на всички останали гита тук при нас. Защо не ми фокусира телефона? Горещо му е сигурно. Навън 37 градуса, не знам дали ви казах. Така, да, това е гито. На фона на другите цената му е 4,49, което е супер. Какво си взех на друго? Гъби. Гъбите също са задължителни за диня е взел Иван. Да я куха. Моркови и този пудинг, който аз хапвам от време на време. Мисля, че на Иван също му харесва. Високо протеинов е. Казват, че държи кръвната захар. Фокусирай. Казват, че държи кръвната захар стабилна. Не знам, има ета, има всякакви други неща, обаче е вкусно. Има ета, има подсладители, но е вкусно. В смисъл, когато ми се яде нещо сладко, ям такова. Може да го пробвате, хубаво е. И разбира се, кисело мляко, къде без него. Не сме ходили скоро до българския магазин и се взема хармоника. Тук има лимончета, това е много хубаво. Вътре е пълно с шамфастък, с черен шоколад. Аз си хапвам. До Water Drop да си презареда запасите. Това е студен чай с вкус на боровинки. Много е хубав, много ми харесва. За лятото е супер. Взех си любимия ми вкус кай, тъй като по едно време го нямаше. И също така реших да се запася с още една бутилка, с още едно пакетче. Неж ми е най-любим от всичките. И също така електролити си взех, които ползвам преди тренировка, по време на тренировка или след като карам колело, тъй като лятото е много важно да взимате електролити. Ако спортувате, тъй като се потите повече и губите електролитите в тялото си и е добре да ги връщате обратно по-на време. Ето тук има витамини, електролити, цинк. Ще ви оставя линк, че да си ги разгледате. Не е платена реклама. Ние имаме група, да, имаме спортно комюнити, но това не е реклама, аз сама си ги взимам. Понеже наистина много ги харесвам. Дори говорих с моята диетоложка, тя също ги хареса. Тъй, че win-win е положението с Water Drop. Аз много разчитам на нейното мнение и ги пращам някакви неща, за да ги тества и да кажа дали са окей. Когато получа нейното да, значи са наистина да, защото аз си вярвам. Така. О, чакай, падна.
Сега ще ви покажа нещо много кифленско. Моля ви се, не ме съдете. От много време исках да го направя. Исках да си наредя всички спортни екипи по цветове. Сега ще ви покажа. Иван ми помогна, разбира се, като по-талантливия човек вкъщи от към цветова гама. Ето ги тук. Сега имам няколко, които също трябва да им помогна да ги сложа отново на място, тъй като не знам къде са в групата. Малко са нагъчкани, обаче нямам толкова шкаф. Тези също трябва да ги прибера някъде там и така. Това е една от рецептите за страницата, които снимах. Броколките, които ви показах. Яйце с авокадо и хумус с гъби. Здравословна е, но не е диетична, трябва да знаете. Това са много калории. Сложи шапка и приличам на не знам какво. Аз съм малко донда, ама... А сега дойде време да ви покажа и едно много красиво място, много романтично място във Виена, именно Ноя Дунал, или по-скоро това е брега по устието на река Дунав в града. Тук се правят барбекюта, може да се разхождаш на спокойствие, очевидно хората карат сърф, лодка и всякакви такива неща. Тук може да си наемете лодка, може да карате падъл и всякакви такива водни забавления, да си резервирате барбекю. Хубаво да го резервирате обаче от тази година, защото след пандемията, може би за една година напред нямаше барбекюта, след като ги отвориха свободни. Ние извадихме малък късмет да се присъединим към барбекюто на познати, на наши познати, и така успяхме и ние да прекараме един ден навън. Приятно, тихо, красиво, пълно с лебеди и патици. Внимавайте обаче, защото лебедите са агресивни. Аз се опитах да си създам контакт с тях и след това трябваше да бягам до кръга на шегата. Но да, наистина внимавайте с тях.
С тази прекрасна гледка ви пожелавам приятен ден или приятна вечер, независимо кога гледате. Благодаря ви, че останахте до края на влога. Прегръщам ви, целувам ви и ще се видим отново скоро. Чао!